Първо да кажа, че съм изключително благодарен на колегите, които успяха с мъжка сила да ударят едно мъжко рамо на нас като организация и да ни помогнат в изграждането на детска природна класна стая. Открита класна стая, която по отделен проект ние предвиждаме да изградим в рамките на месец май. И сега започнахме подготвителните мероприятия по изграждане на фундамента долу, който в последствие ще залееме с бетон и ще изградиме метална конструкция и ще се образува едно пространство, един кът, където децата ще могат да работят сред природата, засаждайки цветя, растения, билки, подправки и други такива с цел обучение материали. И започнахме от копането на дупките и ще ви поканим накрая на готовата беседка или пространство, което направим в последствие. За първи път се включвам в инициатива на Карен дом. Смятам, че е добре да свърша едно добро дело, да допринеса тук за дома и за фундацията като цяло. Включвам се в доброволчески инициативи, защото тези, които избирам с физическа работа, обикновено предизвикват малко по-малък интерес. Да кажем, за фирмени партията винаги има по няколко сотни човека, за физическа работа сме 5-6, но те са качествени и напълно достатъчни. Най-много от днешния ден ми хареса, че мога да допринеса с помощта си за децата. Включвам се в доброволческата инициатива на Карен дом за първи път, защото децата са ми много на сърце и искам да допринесем за по-добрата им постановка и по-доброто им всекидневие. Включвам се в инициативата на Карен дом за трети път, защото искам да помогна с каквото мога за добрите дела.